Разумни методи. Пета лекция от общия окултен клас, 9-та година, държана от учителя на 25 септември 1929 година, София, Изгрев. Чете Добрина Радостина. Размишление. Чете се темата Произход на непостоянството. По какво се отличава непостоянният човек? Отличителната черта на непостоянният е тази, че каквато и работа да започне, не я свършва до край. Непостоянството се дължи на отсъствие на нещо. Кога домакинята не може да завърши готвенето? Когато няма дърва или въглища. Следователно, всяка работа, която човек започва без желание, без любов, остава незавършена. Когато желанията са силни, човек свършва работата, която е започнал. Колкото повече отслабват желанията, толкова повече намаляват и стремежите. От тук можем да извадим заключение, че постоянството на човека се определя от силата на неговите желания. Има случаи, когато човек започва една работа с жар и колкото повече наближава края ти, желанието му отслабва. При това положение тази работа непременно ще остане недовършена. Видите ли, че някой тича при излизане от дома си, ще знаете, че няма да свърши на време работата си. Той ще се умори още в началото и ще спре някъде на пътя. За предпочитане е в началото човек да върви бавно, спокойно и постепенно да усилва хода си, отколкото в началото да бърза. Видите ли, човек, който се залавя с големи работи, не по силите му, ще знаете, че той скоро ще отстъпи. Следователно, успехът на човека в работите му се определя от силата на чувствата и желанията му. Роденият музикант става музикант. Който не е роден за музикант, скоро отстъпва. Никакъв музикант не излиза от него. Само разумният е постоянен. Когато започне една работа, той знае защо я е започнал и прилага всичкото си постоянство и усилие да я завърши. Човек може да бъде постоянен и в доброто, и в злото. Щом желанието на лошия човек е силно, той постоянства да го реализира и успява. Досега постоянството в злото, в глупостите е било по-голямо, отколкото в доброто и в разумните работи. Днес обаче стремежът на човечеството е по-силен към разумните неща, вследствие на което прилага постоянството си в това направление. Упражнение. Лявата ръка се изнася напред с дланта нагоре. Бавно се издига дясната ръка и се поставя над лявата с свити пръсти, сякаш изсипва нещо. Издигане на дясната ръка, отваряне на пръстите и поставяне на място. Двете ръце са изтеглени напред една до друга, с длани обърнати към лицето. Бавно се отделят една от друга и се изнасят настрани. Направете това упражнение няколко пъти, след това свалете ръцете си. Сега, ако допрете лявата ръка до тялото си и я вдигнете нагоре само от лакътя с дланта нагоре, нищо няма да получите. Това е пасивно движение. Ако с това движение на ръката отидете при някоя чешма или извор,
Цял ден може да седите без да получите нещо. То означава, ако искаш дай, а ако не искаш не давай. Изворът ще си тече и нищо няма да ви даде. Искате ли да получите нещо от него, трябва да се наведете, да проточите цялата си ръка напред, да обърнете дланите си нагоре, да я свиете като чашка и така да гребнете от извора. Това значи да влезете в контакт с него. Така трябва да постъпва човек и когато се моли, когато иска нещо от Бога. Свиеш ли ръката си и кажеш: Господи, ако обичаш, дай ми нещо. Ти нищо няма да получиш. Молиш ли се, трябва да бъдеш активен, да направиш такова движение и с ръцете си, и със сърцето си, и с мисълта си, за да почувства Бог, че искаш нещо, че си готов да приемеш и да приложиш. Без да заповядвате, ще искате настоятелност, с готовност да приемете. Ще каже някой, че не е знаел как да иска. Това значи, че не е знаел как да постави ръката си. Ако бе знаел, щеше да получи нещо. И тъй, когато правите упражнения, знайте, че те ще имат резултат само тогава, когато се вършат съзнание, когато почиват на някакъв велик закон, а не на внушение. Упражнения, които не почиват на някакъв вътрешен закон, които нямат съдържание, дават лоши резултати или пък нямат никакви резултати. На каквато и възраст да е човек, трябва да прави разумни, правилни движения. Правилни движения са тия, които са тясно свързани с мислите и с чувствата. Няма ли връзка между мислите, чувствата и движенията на човека, в него се явява вътрешна дисхармония. Като прави разумни упражнения, той помага при самовъзпитанието си, както и при възпитанието на младото поколение. Няма ли разумност в движенията и в упражненията, по-добре да не се правят. Мнозина се отнасят небрежно към упражненията. Те мислят, че и без упражнения може. И без упражнения може, но ще дойдат болести и страдания. Когато сте неразположени, когато сте в дисхармонично състояние, преди да започнете работата си, направете едно-две упражнения. Като ги направите, състоянието ви ще се измени. Всичко в природата е в движение. Следователно и човек трябва да се движи, да прави съзнателни упражнения. Използвайте упражненията като метод за трансформиране на лошите състояния. Всяка мисъл, всяко чувство, всяка постъпка е израз на движение и по мисълта, по чувството и по постъпката на човека може да се определи посоката на неговото движение. Който разбира това, може геометрично да определи движението на човешките мисли, чувства и действия. Например, триъгълникът определя човешките мисли, чувства и действия. От формата на триъгълника се определя самият човек. Например, равнобедреният триъгълник представлява човек-идеалист. Колкото повече ребрата на този триъгълник намаляват, толкова по-голям материалист става човек. Като намаляват, най-после те се сливат с основата на триъгълника и се получава права линия. Щом се превърне в права линия, човек
умира. Като разбере, че материализмът не е истинският живот, но движение е само по права линия, той ще се върне отново в живота да изучи проявите на Бога и на природата. Да бъде човек материалист означава да учи, да ходи, да оре, да сее, да чете и да пише, да върти търговия и така нататък. Това е все движение, но за да се движи, човек трябва да слиза от високо място. Колкото е по-високо мястото, откъдето слиза, толкова и движението му е по-бързо и по-силно. Мисълта регулира движението. Ако скъсява пътя на своите мисли и чувства, човек забавя движението си. Слушате ли някой да казва, че човек не трябва да бъде толкова голям идеалист, не трябва да бъде много добър и благороден? Знайте, че той намалява линиите на своите мисли и чувства и свежда целия живот към правата линия, към равнината. Дойде ли до това положение, сам подписва своята смъртна присъда. Наистина, дойде ли човек до правата линия, т.е. до равнината на живота, там всяко движение престава. Движението на материализма се дължи пак на човешките мисли и чувства. Докато мисли и чувства, човек е на добър път. Изгуби ли мисълта и чувствата си, той е осъден на смърт. За да се развива правилно, трябва да хармонизира своите мисли, чувства и постъпки. Хармонията в мислите, чувствата и постъпките на човека се изразява геометрично във вид на равностранен триъгълник. Колкото повече съзнанието на човека се разширява, толкова по-дълги стават страните на триъгълника. Вие можете да познаете характера, мислите и чувствата на човека и по неговия почерк, с това се занимава специално графологията. По почерка на човека се познава дали е щеславен или горд, скромен или алчен. Като ученици, вие трябва да вървите съобразно законите на разумната природа. Тя не търпи никаква алчност, нито пристрастие. Природата е определила за всеки човек известна дажба за деня и всеки трябва да се задоволи с нея. Отделя ли някой от своята дажба за други, а той остава гладен, природата го обвинява в пристрастие. Има смисъл човек да отделя от своята дажба за другите само, ако те нямат нищо. Имат ли еднаква дажба? Всеки трябва да се задоволи с това, което му е дадено. Човек не трябва да проявява пристрастие не само по отношение на материалния свят, но и по отношение на своите мисли и чувства. Както се грижите за тялото си, така трябва да се грижи за сърцето и за ума си. Пренебрегне ли сърцето и ума си, преждевременно остарява и изсъхва. Докато е на земята, той трябва да храни еднакво и тялото, и сърцето, и ума си. Ако си музикант, задоволи първо себе си със своята музика, а после обкръжаващите. Ако си поет, задоволи първо себе си, а после ближните си. И ако музикантът или поетът чрез своята музика или поезия могат да се справят със своите мъчноти и противоречия, те ще могат да помогнат и на своите ближни. Следователно, каквото искате да дадете на хората, първо трябва да го опитате върху себе си. Съвременните хора се стремят към известно верою, към известни идеи, без да се спират върху въпроса, защо им е това верою или защо са им тия идеи. Има смисъл човек да поддържа известно верою, но не само за някакво материално благо.
Едно верою или една идея имат смисъл само тогава, когато могат да се приложат във всички области на човешкия живот. В материално, в сърдечно и в умствено отношение. Каква идея е тази, която не може да повдигне човека над обикновеното ниво в живота? Какво верою е това, с което той не може да разреши мъчнотиите и противоречията на своето сърце? Кое верою е право? Всяко верою, което е в хармония с човешките мисли и чувства, което не се изменя, е право. Вероюто, идеите на човека трябва да бъдат такива, че да предизвикват постоянен растеж в неговия триъгълник. И най-малкото изкривяване или скъсяване на страните на триъгълника се изразяват върху човешкото лице. По него физиономистът чете всички чувства и мисли, били те прави или криви, които минават през нечие сърце и нечий ум. По бръчките на лицето също може да се чете какъв живот е минал човек, какви преживявания е имал. Като види бръчките на лицето си, човек казва: «Остарях вече». Да каже за себе си, че е остарял, е лесно, но важно е да си отговори, като е остарял, дали е поумнял или оглупял. Можете ли да наречете умен онзи, който след като е живял десетки години на земята, казва, че душата не съществува, че Бог не съществува и човек трябва да гледа интереса си, да не се разсейва с отвлечени въпроси? Това не е някаква особена философия. Така мислят и животните. Всяко животно поддържа своите интереси. Тогава защо сте недоволни от животните? Защо преследвате вълците, лисиците, мечките? Оставете вълка свободно да напада овцете, а лисицата – кокошките. Докато разсъждава по този начин, старият не е поумнял. Ние наричаме стар човек онзи, който е учил добре в живота, вследствие на което е поумнял. Той разбира себе си, разбира и хората и от всяко движение на човека познава готов ли е за услуга, за жертва или не е готов. Представете си, че отивате при един банкер, за да искате пари на заем. Той ви погледне, почеша се по главата и или ви услужва, или не. От какво зависи това? От почесването. Който знае френология, той познава центровете на главата и според почесването на човека на едно или на друго място, може да каже готов ли е такъв човек на услуги или не. Ако банкерът се почеше по мястото, където е центърът на милосърдието, той е готов да даде пари на заем. Ако се почеше отзад на главата, той взима в съображение семейното си положение, мисли за жена си и децата си и отказва всякаква услуга. Когато човек се почесва тук-там по главата, това показва, че главата му още не е доразвита, нито дооккопана. Когато лозарят престане да копае лозето си, това показва, че той е минало през копане и остава вече гроздето да зрее спокойно. Аз трябва да имам определени възгледи за живота. Ако от днес нататък започнеш да изработваш някакви определени възгледи за живота, ти си в положението на лист, който всеки вятър може да свали от дървото и да го разнесе по целия свят. И тъй, за да изработи човек нещо от себе си, да се определи, природата го е поставила на големи изпитания. Много от изпитанията и страданията –
са създадени от разумния свят съзнателно, за да го изпитат. Кой създава мъчните задачи? Учените, разумните хора. Те създават ред задачи на ученика и настояват да ги реши. Разумният човек решава всичките си задачи правилно. За да решава задачите си правилно, човек трябва да има право разбиране. Мнозина от вас говорят за нови идеи, а същевременно ходят в старите си разбирания. Мислите ли, че който не вярва, ще избегне мъчнотиите на живота? Нито който вярва, нито който не вярва, могат да се освободят от мъчнотиите. Мъчнотиите и страданията представляват аралото, което разорава нивата. Какво ще стане с човека, ако аралото никога не обръща неговата почва? Когато аралото оре земята, това показва, че господарят му има вяра в своята почва. Той знае, че като я разоре, ще получи добри резултати. Докато нивата се разорава, човек се надява на нея. Престане ли да се разорава, господарят и я продава на други, за да се освободи от нея. Човек живее, докато има мъчноти и страдания. Престанат ли мъчнотиите и страданията, престанат ли умът и сърцето да работят, той е осъден на смърт. При сегашните условия на живота, невъзможно е човек да се намира в пълно задоволяване на своите нужди. На човек никога не се дават страдания и мъчноти извън неговите сили. Всичко, което става в природата, е разумно, следователно страданията, които тя налага на човека, са според силите му. Дойде ли до положение да не понася страданията, човек изгубва съзнанието си. Докато може да издържа, страданията му са в рамките на неговата сила. Не може ли да издържа? На помощ му идват същества, по-силни от него. Страданията, през които човек минава, се подчиняват на специален закон. Първоначално страданието е слабо и постепенно се усилва, докато стигне до най-високата си точка. От тук то не намалява изведнъж, но постепенно слиза надолу, докато изчезне. Щом се забележи този критичен процес, ние казваме, че настъпва освобождаване на човека. Някои се стряскат, даже от най-малките си страдания, а въпреки това казват, че са вярващи. Каква е тази вяра, която допуска да се стряскаш от най-малкото страдание? Истинска вяра е тази, чрез която човек може да издържи и при най-големите мъчноти и страдания. Който има вяра, той може да мине и през най-страшното сражение на бойното поле и да излезе незасегнат. Бог му е казал да мине през сражението, и той вярва и проявява послушание. Минава и заминава, на никого нищо не казва и излиза неповреден. Той чува Божиите думи и ги запълнява с вътрешно убеждение, че съществува една сила в света, която управлява всички. При това положение той знае, че без волята Божия косъм няма да падне от главата му. Ако на своя глава човек мине през сражението, за да се покаже пред хората, още на първата крачка ще бъде убит. Следователно, всяка работа, която човек започва в името Божие, дава добри резултати. Не започва ли работата си в името Божие, още на първата крачка ще бъде убит, тоест ще се обесърчи и обесили. И тъй,
силата на едно верою се заключава не в това, което човек може да направи, а в запазване на връзката с първата причина. Каквото и да се случи в живота ви, дръжте тази връзка в ума си. Някой се моли на Бога и очаква още на другия ден да получи отговор. Не получи ли, той се обесърчава, сърди се, гневи се. Защо трябва да се сърди? Милиони и милиарди същества отправят молитвата си към Бога. Те трябва да чакат реда си. Всеки ще получи отговор на своето време. Ама защо аз да не съм пръв? Там е въпросът. Никой не знае кой ще бъде пръв. Казано е, че Бог не гледа на лице, но на сърце. Друг не се моли под предлог, че не иска да занимава Бога със себе си. Той не иска да занимава Бога със себе си, а като се намери в затруднение, купува си един лотариен билет и очаква да спечели. В деня на тегляне на лотарията започва да се моли, дано спечели нещо, за да подобри положението си. За да спечели, човек трябва да има разбиране, да знае кой билет е пълен. Вземе ли, например, билет номер 1565 или номер 1676, той нищо няма да спечели. И двата билета са безплодни. Числото 5 е мома. В номер 1565 има две моми, които се карат за един момък. Дом, в който има спор, никога не успява. Двете моми се бият за момъка. Като съберете цифрите на числото 1565, ще получите числото 17, от което нищо не излиза. Единицата е бащата, а седмицата – синът, които постоянно се карат. Като съберете единицата и седмицата, ще получите 8, последната майка. Ако можете да разложите числото 8 на съставните му части, вие ще знаете кой билет печели. Има едно вътрешно съчетание на числата, по което можете да познаете кои билети печелят и кои не. За това обаче се изисква не механично, а вътрешно, органично разбиране на живота. Като ученици, вие трябва да работите в съгласие с законите на разумността. Всеки от вас трябва да има убеждение, да знае, че това, в което вярва, е абсолютно право, за да не се съмнява в него. Всеки трябва да знае, живее ли според законите на разумността или не. Човек не знае най-важните работи за себе си, а мисли, че като умре, ще отиде между ангелите и там ще научи всичко това, което на земята не е могъл да научи. Кой човек знае, че като умре, ще отиде между ангелите? Не е въпрос да мисли, че е възможно, но той трябва да бъде абсолютно убеден в това, което мисли. За тази цел човек трябва да повдигне вярата си, да влезе в по-висок свят. Влезе ли в по-висок свят, той няма да се съмнява и колебае, няма да преживява вътрешни пертурбации. Докато дойде до това положение, човек постоянно се оплаква, че няма любов между хората, че никакво братство не съществува и така нататък. Човек не живее според законите на любовта и страда, защото не вярва в Бога, в себе си и в своя ближен. Следователно, за да живее в любовта, човек трябва да съзнава, че животът му излиза от първата причина – основа на нещата.
После той трябва да проявява живота, който е вложен в него. И най-после съзнателно трябва да прилага и към ближния си всичко, което е вложено в него. Няма ли това съзнание? Той ту ще има добро разположение, ту ще го изгубва. За да запази доброто си разположение, човек трябва да бъде мъдър, предвидлив, да вижда препятствията на пътя си и да знае как да ги премахва. Щом може да запази своето разположение, той е дошъл до вътрешно равновесие. Съвременният човек губи равновесието на живота си, защото се занимава с задачи, които не влизат в неговата програма. Например, слушате някой да пита, ще живее ли или ще умре. Това не е негова работа. Щом пита, човек трябва да знае, че до някъде от него зависи дали да живее или да умре. Той не се спира върху отговорността, която носи за своя живот, но се запитва, откъде дойдоха Адам и Ева да съгрешат и да оставят цялото човечество да им изкупва греха. Човек търси причината и последствията на нещата, без да разглежда своя живот и отговорността, която лежи върху него. Адам беше поставен в рая, между растенията и животните, на които трябваше да даде имена. Като минаваха животните пред него, две по две, всяко с другарката си, Адам видя, че няма нито едно животно, с което би могъл да се разбере. Тогава той помоли Бога да му изпрати другарка, подобна на него, с която да се разбира. Тук той направи първата погрешка. Бог задоволи желанието му, като извади едно от ребрата му и направи от него човек, жена, която нарече Ева. Като я видя, Адам извика: тази е плът от плътта ми и кост от костта ми. Тази е втората погрешка на Адам. Той помисли, че Ева е негова плът и кръв, но Бог му показа колко е прав в мисълта си. Един ден, когато Ева се разхождаше в райската градина, тя видя една змия, обвита около дървото за познаване на доброто и на злото, от което им беше забранено да ядат. Змията проговори на Ева: защо не ядете от това дърво? Бог ни забрани. Той каза, че ако ядем от плодовете му, ще умрем. Змията отговори: няма да умрете, но ще станете като него. Ева се изкуси от тия думи, веднага взе един плод и даде от него и на Адам. И тук Адам направи трета погрешка. Той измоли от Бога другарка, но не го попита как трябва да се отнася с нея. Без да питат Господа, и двамата ядоха от забранения плод и оголяха. Като четат историята на първите човеци, съвременните хора вменяват всичката вина за неуспехите си върху тях, без да се замислят и видят, че и те правят същото. Днес и мъжът, и жената се женят, без да питат Господа. Деца раждат, пак не питат Господа. Те вършат всичко на своя глава, вследствие на което оголяват. Като се видят в това положение, се запитват: какъв смисъл има животът? Не си струва човек да се жени. Не е там въпросът. Човек трябва да възстанови отношенията си към първата причина. Каквото предприема, той трябва да се отнесе към ума си, да вземе неговото съгласие. Чувствата на човека имат отношение към неговите мисли, а постъпките му към неговите чувства.
иска ли да удари някого, човек трябва да запита чувствата си, да иска тяхното съгласие. Значи той трябва да запита ума и сърцето си и каквото му отговорят, така да постъпи. Всички хора на земята и до днес играят ролите на Адам и Ева, вследствие на което светът още не е оправен. Тук мъжът сгрешил, там жената, другаде децата и в края на краищата едни от други се оплакват. Майката се жертва за дъщерята, бащата за сина. Но един ден и дъщерята, и синът ги изпъждат от дома им. Какво възпитание, какви жертви са тези, които имат такива резултати? Да оженим децата си, да ги наредим. В коя божествена книга е писано, че родителите трябва да женят децата си? Адам поиска другарка от Господа, но не запита къде да я сложи. Ако отидете в някоя банка, ще видите, че всичко е на мястото си. Левовете при левовете, стотинките при стотинките, наполеоните при наполеоните и така нататък. Хората са намерили място на всички неща. Само мъжът не знае къде да постави жена си и жената не знае къде да постави мъжа си. Понеже жената е излязла от реброто на мъжа, там трябва да се постави. Днес всички хора се запитват, кога ще се оправи светът. Отговорът е много прост. Светът ще се оправи, когато мъжът и жената придобият една глава, една уста и два крака. Когато единият върши някаква работа, другият ще седи вътре и оттам ще съветва. Единият ще говори, ще ходи, ще върши работата, а другият ще мълчи, ще седи на едно място вътре в него и ще съветва. Мъжът и жената постепенно ще сменят ролите си, но ще представляват едно цяло. Ту жената ще бъде отвън, а мъжът отвътре. Ту мъжът отвън, а жената отвътре. Това се отнася не само до мъжа и жената, но до всички общества, народи, държави. Всякога един ще говори, ще се движи, а другите ще бъдат негови сподвижници в мисли и в чувства. За всеки даден случай един човек ще бъде лице, а другите негов тил. В света само Бог мисли, само Бог говори, само Той се движи, а хората са проводници на Неговата мисъл, на Неговите чувства и на Неговата воля. Щом съзнаят това и го приложат, те влизат в законите на единство и общност. Не са ли проводници на Божественото, ще живеят в разединение, разпръснато, както днес живеят. Ама аз не мога да бъда еднакво разположен към всички хора. Ако външно не можеш да бъдеш еднакво разположен, стреми се поне по мисъл да постигнеш това. Не работиш ли съзнателно в това направление, ти ще попаднеш под закона на еволюцията, където нещата се постигат бавно. Например, с мисълта си човек може да отиде до Слънцето за 8 минути, с трен за 250 години, а с биволска кола за 10 милиона години. Еволюция е това. От човека зависи да съкрати или да удължи времето за постигане на някоя своя идея. Еволюцията е за биволите, развитието за треновете, а разбирането за светлината. Който иска да икономисва времето си с цел да го употреби за някаква важна работа, той ще си послужи с бързината на светлината. Желая ви от сега нататък да се движите с краката на светлината. Когато крадецът обмисля как да краде, той е бавен. Щом постигне целта си и открадне нещо, става бърз.
Когато добрият човек иска да помогне на болен, на страдащ, той е бърз. Когато свърши работата си, става бавен. Следователно, ако в започване на една добра работа сте бързи, а след свършването и бавни, вие сте добър човек. Ако при започване на една лоша работа сте бавни, а след свършването и бързи, вие сте в положението на апаш и крадец. Следователно, за доброто бъдете в началото бързи, а в края бавни. За злото бъдете и в началото, и в края бавни. При злото трябва да мислите много, дали да го направите или не. Ако пък направите някакво зло, не бягайте. Бъдете готови да понесете последствията на своите постъпки. Чуете ли някъде да се говори истината? Не ходете да питате този онзи да я приемете или не. Бог е във вас, ближните ви също. Посъветвайте се с тях и веднага приемете истината. Остане ли да ходите от къща на къща, да се съветвате с всички хора, вие сте фалирали. Живеете ли по старият начин, както досега сте живели, вие сте фалирали. Приемете новия живот и вървете напред. Време е вече да възприемете истината, да дадете път на Божественото в себе си, за да помагате и на ближните си. Това изисква и Бог, и природата от човека. Всеки трябва да си създаде такава стабилна идея за Бога, за природата, за себе си и за своя ближен, че никой да не е в състояние да го разклати. На тази идея той трябва да разчита при всички случаи на своя живот. Това е първата и пряка задача на човека, а не да решава задачите на цялото човечество. Ако е право хората да се занимават с задачите на човечеството, Бог, който е съвършен, сам би решил тази задача. Той е дал задачи на всеки човек отделно. Реши ли човек правилно задачите си, с това ще се решават и задачите на цялото човечество. Всяко нещо, което е допуснато в света, има своя велика цел. Защо са допуснати страданията в света? В страданията се крият велики блага, които човек трябва да използва. Радостите и страданията в живота имат свое велико предназначение. От човека се иска само едно – да се учи от радостите и от страданията. А защо са допуснати? Това не е негова работа. Днес между страданията и радостите съществува голяма преграда. Един ден, когато хората разберат тяхното предназначение, преградата помежду им ще се махне и те ще се примирят. И тъй, дръжте в ума си само такива мисли и в сърцето си такива чувства, които минават за чисти монети. Всяка фалшива мисъл и фалшиво чувство не се приемат. Отидете ли с тях на пазар, веднага ще ги върнат. Ако на светския пазар не се приема нищо нечисто, нищо лъжливо, колко повече невидимият, разумният свят не би ги приел. Отидете ли с нещо нечисто между разумните същества? Те веднага ще ви върнат назад. Ама ние вярваме в Бога. Това е фалшива монета, с която те не могат да си служат и веднага ще я върнат назад. От всички се иска вяра в любовта и непреодолима любов към Бога. Имате ли тази любов? Нищо в света не може да ви разколебае, нищо не може да наруши вашето равновесие. Вярвайте в любовта към Бога.
Стремете се към вътрешно самовъзпитание, като прилагате всеки ден по нещо ново в живота си, което да служи за градиво на вашето светло, красиво бъдеще. Бог е любов, Бог е мъдрост, Бог е истина. Божията любов, Божията мъдрост, Божията истина пребъдват в нас. Пета лекция, държана от учителя на 25 септември 1929 г. София, Изгрев.